свърши. Добре. Така, ела да те видя, ма како. Какво да ме гледаш? Не съм загледала. Не си загледа, не ела. Чакай. Не ги босичка по обука. Аз че цапам краката. Аз се събух, че ми е горещо. Айде, полетичка. И търся, те са на BTV-то едно. Почнаха сериала за Ванга. И дадаха 2 епизода и почнаха с още симфоничен оркестър. Обуй се. Години, не знам какво. И къде почна пак? Детска градина. Все същата или друга? До нас, дето. До вас вече колко? Аз бях почнала в друга. Тя Диана знае, защото се срещнахме. По-долу малко, до пазаря. Тъй. Обаче, сега се отвори друго място и аз отидох горе. Ади, полетичка. Слушай, докато можеш и ти държат краката, кара и не дей сега вкъщи. Няма, защото ще се разболея, ако ти си дал къщи. Нали? Ама разбира се, аз си усъката. Видя ли? Не, тъй ми казаха да си дал къщи. Няма да си нищо. Дай ръката. Али Пинка и там най-хубаво си сяда отпред на стъпалото. Дай го тук, на сянка. То сега навсякъде сега. У нас година това се смея и зарежда колби. Ади си. Ей тъй си. И зима 7 кофи. Грозно, какая ви сега. Махни се от мене, бе. Аз седни тук тъй на. Чакай, дай ми го. Ей, тук седни до мене. Айде. Чакай сега, хубаво е тук. Айде, седни сега тук. Аз чак да изляза, ама много пече още. Ама много си облечена, ма как Пенки, еш? Ама ти знаеш, че завивам се и лягам да спана. Студено ли ти ка? Много се Ама ти студено. много... Що си се така упаднала? Батко се движи? Батко ли няма диабет? Той има друго. Има диабет. Не еде сладко, диабет има на хапчета. Че аз на хапчета. Има и той болен, той слаб пък. И ти си ослабнала малко. Отслабна. Що ми да съм дебел? Ще върва на изложба. Как Стига ти ме веке? снима, аз съм за... Ама сега ще я питам. Спри вече, ще я питам други работи. Ще я питам за видичка и за... Ти от кога ми се виждате? Како видичке? Како? Аз ще варе сега от другата седмица пак ще варе. Како Пенке искам да си... Ще го поздравя. Искам, ще отиваме на кръщение на Росен, има дете. Тъй и малкият син. Дете имат голяма разлика и то са ожени дърт. По-голям са ожени, не е дърт. Кой е Росен ли? Росен. Аз Росен го знам от тук, малко ли горе, че котките. Точно така. Како Пенке ще питам едно нещо, защото аз много добре си спомням, да видя ти дали си спомняш, дали и същото. Помниш ли Величка Денева, като са жени? И като носеха с дрехите и детето, като се наводи на той, на сестра и детето се наводи на ритлата. Да, те то умре. И същия ден то умря, на другия ден сватба и погребение имаш. Помниш? Да, значи вярно. Нали така? Вярно, разбира се. Защото аз си спомням и им разправям на тях. И тя каза, ама те то не не знаят. се на Богу, на ритлите, защото с ритлите носаха дрехите. Да. Нали, маски. Ама аз не мислеха, там се набуди. Ами, на дъска било седнало с Илия, това с пердата. Тъй. Знам. Другия. Дайде, ние Те пердата. са, нали, настояна мъже. Стоян, където момичето има Виолета. при Галин. Виолета. Баща й. Карал конети. Те конети. Коне ли беше или край? Коне ли беше? Коне. Коне начи и било. Коне. И той като шибнали един къмшик на конети, защото става късно. Те късно и се връщат пък да вземат ризата, да донесат на злетя. Стоварват багажа и се връщат от... с празна кола вече се връщат. Не, с празна кола, с пълна кола идват. И той шиба един къмшик на конети да вървят по-бързо, че ще се връщат втори път да носят ризата на зете. Тъй е обичая. И момченцето не се държало никъде и се обръща и се удря тук в малкия мозък.
на дъската. И то умря умря веднага. веднага умря. Веднага умря. Те го погребаха на другия ден. Ами на другия ден беше, тия бяха едните на сватба, Да, другите на смърт. бяха на погреба. Аз тъй знам как. Нали тъй? Тъй бе. Тъй. А пък то Жоро, това се ми идеше рома. Сега вече. Какво беше казал? Той, нали, малко по-особен. Какви бяха те? Тъй, казах ли ти, Те че особени. по-особени? Наде. И, Да? то всеки човек си има особеност. Величка не беше ли особена? Тя и това. И Жоро го срещам аз с Диана мъничка за ръката я държа. 3 годишна е била. И отивам да нося на мама хляб горе. Бог да ги прости, че ги поминува ми Жоро. И го срещаме и там улицата Сабат Степан Бърго. Тъй. И пък ние сме набори, ние сме учили. С Жоро, да, набор. С Жоро, да. Той 36-ти набор. 36. И С баткото. го срещам и викам, таман се чу, че ходил да я иска и ще става сватба. Пък те Жоро, не знам, що не го искаха момичета. Никой не го щеше. Нашите съученички, никой го не го иска. харесваш. Тъй, никой не го искаше. И викам, Жоро, ще стане ли сватбата? Какво става? Величка, съгласили се. Абе, Пенке, той както приказваше и се мърдаше. Абе, то няма никакви чичи, бе, Пенке. И аз стискам Диана, тя ма дърпа да вървим така се. Да. И аз викам, като отида горе при мама, понеже ги познава, мама и казвам на мама, че няма да стане сватба. Кьор Петровите няма да вземат Величка, викам. Пак тези Велички не им викаха кулаксъзивите, кулаксъзивите. Как им викаха някак? Не помня аз как. Аз се викам кулаксъзка на Величка. Защото те джинса им такъв, от старите времена. И викам, мама, няма стане сватбата. Що, ма? Ами Жоро каза, че малко, че няма лъцици и я не ще. Боже, я виж тя какво си спомня. И мама вика, не се знаете, не се знае. И действително, че Леля Мария, Бог да я прости, не щеше я. И казала на Жоро, от мен ли ще търсиш? Майката. Сериозно, майка му. Да, си я спомням, бе, тя... Много Тя и красива. на хубава беше. Кога Надя. умря? Тя има... Аз я помня. Помниш ти ли? Да я помня. Тя не може да не помня на Помня ти, Мария. разбира На се. Мария, Майка й. майка й. Тя беше Тя много хубава жена. Късно почина. Да. Красива беше. Хубава. Аз Мария, я ето, нали спомням. виждаш И каква е от хубава. тогава се са в едни обтегнати отношения. Те с Мария хич са. Докато бяха живи старите, тя Величка и Жоро, те не ходеха там. После като умряха Леля Мария и Чичо Петко, той Чичо Петко с татия, 10-та година е роден. Те докато бяха живи, не знам да са ходили, ама той Жоро се обиди и вече те каречи и такива. Те държат много на думите на това. Да, ама... И после стана сватбата. Ама вижте с какъв беляк. Да, с беляза на сватба стана. Оня ден разправям на Диана. Все има едно що, ама не поне сме загубили връзката с едно времечното и вярата. Детка ръчарката, като се ожени за Тошо, Те децата бяха там. тя беше годена за дикото на Рачо Върбанова. Да, Още е жив. помня. Още е жив. Нетка беше, нали? Не е. Нетка беше годена. Нетка. Так. И Тя тя е много хубава жива. беше. Да, и тя е. Тя е жива още. И много красива беше така. Ами Едни то като хубави сме очи млади имаше. всички красиви. Ама имаше и хубави очи и после тя тъй, лицето и нота. Ръчарка бе, ръчарка. Цялата ръчарята. Да, имаше и Тя в деня баба Иделя умря, дядо Ристо ръчара я взе. Тя на Славчо Денова майка баба Деля, ама той се напиваше и я взе баба Тота, най-голямата сестра на Славчо Денова. И я взе да я гледа. И в деня на смъртта,
когато баба Деля излиза със смъртта от къщи, тя пристана на Тошо. И виж, колко живее и умря. Да. Ама не се върна на нея, ами на Тошо се върнало. На Тошо. Което бат Тошо беше един добряк. Аз го познавам, помня. Господ какво казва? Господ може да е записал началото, както казваме, съдбата на човека, но имаш право на избор. Тя ако беше казала, че днеска баба ще я погребват, не става или не, може би нямаше да стане. Може би, да. Защото в Библията тъй го пише. Имаш право на избор. Той ти оставил врата Бог. И тъй, и още един случай. Кой ка? На Христо Тоджара, на Кръсто и Ангел. За него, да. Имаше един случай с него. На този ангел. На този ангел, Наде. Не случай. Баща му и майка му там долу, де живееха. Да. Сойка. На Сойка се казваш тя. Сойка, тя от Главеница. Тя Сойка се казваше, аз се помня. Да, тя добра беше, много добра. Да. Добра беше. Кака Куна на продан казака сестра му. Да, черната. Те всички черната Куна. Наде, ти няма да я знаеш. Тя са Елена, Куна, Дана и Йовка. 4 сестри. Йовка, те всички черни, само продан не е черен. Че тя майката. Те са 4 сестри. Баба Рада беше черна. А дядото беше ли черна? Камбата. Дядото не беше. Той има много поздрави от неговия приятел Трифон, ама къде ще го видях, че да му кажа? Продан ли? Той се щупи крака. Шал да се жени за някаква. Кой се щупи крака? Продан? Продан си щупи крака. Той ходи да му носи хляб. Пиандурата. Кой? Продан щупил ли си крака? И се напила там от тях и... Тя Славяна чакаше дъщеря да дойде. Дойде. И оно и дете бяга и тя след него. Ето и дете от кого има как пеке? Ами, аз от деда знам, да съм спала с тях. Ама няма мъж, каза. И че няма, разбира се. Нека. Жената е длъжна да има дете, независимо дали има мъж. Циганче. Не циганче бе, също на майката. На Роса прилича. Също. Радослава ли каква беше тя? То винаги синовете приличат на майките. То си е закон Божи. И дъщерите. Аз тъй съм чула, пък. Дори ми казаха, че от Долно Оряхово Турчина. Турчин бил той, не бил цигани. Ама не ги знам, не. Те са тяхни работи. Те са тяхни работи. Тя го гледа Славяна. И тази Куна. Гледала и бати Продан гледала. Кой има? Давали и 120 лева. Славяна? Славяна. Продан на бати Монка Черния. Не го ли гледа? Не го гледа. Ходи сутрин и след обед. Ама що го гледаха? Той не беше... Защото западнал. Той ходеше доскоро. Стига си има близал, бе, човек. Ти разбираш ли от дума? Ами не разбира. Добре. Може и да е западнал 80 годишно. Той по няма Иванке, да ти кажа кака Куна беше година за кого? За бати Христо. Много се обичаха, голяма любов. Коя Куна? На Ангел за баща му. Преди да вземе Стойка. Куна, тя умря, тя и там живи горе, Наде. Как? Тя Дана умря, не Куна. На Йовка, сестра й. Дай. Тя била влюбена в Стойки на Стойка, дето ни го изма. На Ангеловия баща. Бати Христо. И какво стана после? И тя я годиха за този. Чакай, че аз ги обърках. За бати Дико беше година... Той е Дико, дете жив. На Рачо Обанова. Той е жив, най-големият човек от Зафирово. Беше година за него кака Куна. А пък нетка ръчарката беше година за Иван, на Йосо, на Иван Донева, Иванчо. За Йоско, за баща му. И после той отиде, че поиска репекето Райна. И сега отиде тя
как куна 3 дена живее с бати Христо от тях. На ангел бащата. Да, Оле Боже. ама те си цяло село ги знаеше, че се обичат и се вземат. Добре, ама то за казак Гъртия, той е много лош. Беше? Той като почваше, като идеше в съвета, от ония край се чуваше в канцелариите. Като продан. Как вика продан? Продан и той вика, бе. Той навсякъде вика продан. Аз съм учила с него как. И как куна, за да привари да го вземе Христо, да не даде баща и на бати Дико, и пристана на бати Христо. И живея сам 3 дена. И после отиде? И леле, тъс се къра и се казваше и тя куна. Майката на бати Христо викаше, идеше от дома, защото дядо Христо, дядото на Ангел е дядо на моя, е брат на моя. Голямо натискане го натискаш, куче. Ама не дей остави Ама той ти поблизо, не го бий. Голямо натискане го натискаш. Ние сме род с Ангел. И с кръст. Дядо и дядо му са братя. И Николай Косев, дядо му и той брат на. И тя идеше с майката у дома. Тя ме не почна да ближи. Остави кучето, бе. Ами сигурно ще го бутал с ръце. Той се дразни тъй. Ами дразни. Ако вземат тебе да... Аз сега съм да ви... Ами тя го натиска. И то ме не ближи, то не е. Какво да го правим? То ние ще ни вирно, нали? Ко, мамо? Да слудата, какво да правим? Ама това ме облиза, бе! Стига вирно стой! А сега ще му покажа чехала, ще миря са, ама... Ай, багай за тука! Айде! И отиде дъртия казак и я взе. С полиция отиде. Аз вече бях на работа. Дойде и взеха полиция и отиде и я взе от бати Христо. И я даде в свещаря на един вдовец с дете ли. Те умряха ли? Кажи ли? Има ли живи? Живи са ми. Чи си сестри? И Йовка жива. Дана умра. Дана умра. А само кака Дана умра? Кака Елена е в Аспарухово, Варненско. И тя жива. Тя е сватя на величка на Йосиф Китаеца. Мъкни си ръката оттам. Абе, остави го животното, бе. Ами виж го, ей го, гледай какво прави. Ама то да си държи устата, то тъй харесва. Пак почна му да... Задали с тебе, бе! Ама той много свежен, бе! Ей, да мълчиш? Ти какво искаш от мене сега? Тя е женска. Женска е ка. Алло, ти си момичен си? На мама то. Да те познавам. Познавам, бе, как няма познавам? Веднага ме посрещна. Значи не остава нищо ни скрито Той от Леля него. Пенка познава, аз щом дода и той идва тук тъй с мене. Ама много глезан. Глезанка. Защото му приказва, че го бута И ти живота. сега как си, какво правиш? Дидито идви ли? Утре. Утре ще дойде. И тук ли си? Ние тук сме ще се видим. Ага, Ще изпушим по една цигара. Да не сте в отпуск. Утре е неделя, Лели Пенке. Ще върят утре. Утре е неделя. Ама няма да си ходите утре. Ама тя ще дойде и ще отиде, нали? Аз ще отиде вечерта чак. Докато Ама с изместят кого ще дойде? измиде. Ще дойде ли с тях? Или Никито, или Петя окара. Ще дойде, ще И търкат. не оня път, като тя преди да отиде на екскурзия. Тя ми се обади един път, вика как аз къде си, викам на работа съм. Сбърка номера ли, че ма търси. Не можа да разбера и аз. Нищо не ми Не, каза. тя беше тук и ми каза, че не си на работа. Викам, беди ли, виждаш ли кака си Иванка? Ами тя от на екскурзия, пък ние с Петър родим и у Силистра. Да. Имаме земляческа среща на Зафировци. Знам, бе, знам. Какви са? Буташ там, бе. Знам, че имате. Да, водим и с Петър. С Петър, Иванка Петкова, на кака Гина. Да, знам, бе. Ами защо не додаха момчетата на бат Петър, бе?
Наде. На кой бати Петър? На шамакито бе, Гошо и Николай. Защо не додаха? Знаеха, ама де да. Ама те къде живеят? В града. Да знам. Че те много ли са дошли? Много Да, да, много. много Те ако са бяха дошли, ще не Кака Санка Димовчинта беше там, да ти кажа. Много поздрави ти праща. Аз си казах, че ще отида на Зафиро и тя кака. Удъртяла и тя ни чува. Ама водеха двете дъщери. Че аз като има двама човека да му води, тя ще А, така, доди та. Ама тя по-голяма от тебе, как Пенке? 31-а. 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 31-а година. Абе, да е жива и здрава и нека да живеят. Да. Идва тя. Ами я кажи децата как са. Добре са. На Косенцето ще учи за болекар. Още по-добре. Студентка ще бъде. Стоматология ще учи. Светло мина вчера през Тутракан. Дадах едно друго на Мимито. Пратих. Какво? Буркани. Напълних колата и заминаха. Ходил в Русе по служба ходи. Бяха по служба и тъй. Добре са. Добре, Мимито. Ще додат сега на 22 ще додат. Ама видят ли да си вземат, да са идвали. Тези от София. От София Мишо беше един месец, никак не додат ми тук. Никак. От ходене нямаше време да додим. И като нямаме превоз, имам да додим. Как? И Бистра идва. И тия ходиха една седмица на каварна на морето, тримата, и после се върнаха в Тутракан и заминаха си. Ама малката лятото не беше ли? Цяло лято аз ходих да я взема от София. Тя Диана ми беше. каза, че си била с... Да, ходих с нея, ходихме навсякъде. Каквото мила ми аз, хубаво. кой да знаете, бе? Каквото мила мага и са тук. Да, и тъй как. Юлито и той иска да доди сега, ще видим да ще доди. Да се върна от Англия. Андрея е много пълничка. Момиченцето. Да. Внучката е. Внучката и правнучката ми много дебеличка. Тя като почне да... Юлия слаба, елегантна, Руслан също слаб, елегантен. То на какво прилича тако, с кой го знае. Тя ще отслабне бе. Тук като почне да се В момента Ирена тук била, ще си отива, била тук на отпуска била и ще си отиди на 23. Иванки и всички да са добри. Добре, са. Долу горе. Напред. Кака заминава пак? Кака? Абе как се наема тази жена? Не знам, заминава на 3 ноември или на октомври, или кога заминават за Канада и чак ще се върне на 21 април 2017 година. Еми, като мини зимата там да изкара на парно. Знаеш кой вика? Ако случайно стане с мене, да ме изгорят и да донесат кощежите от тук и толкова стай вика. Викам, къде отиваш? И тя се радва вече от радост. Еми, отива при децата си. Отива при децата. И се радва. Но и тя подвижна, не е тъй. Малко... Ама тя няма такива болести. Няма диабет. То диабета е най-важен. Но батко има и я Славичек, ама не се предава. Ходи на лозото, насам, натам ходил. Боля малко за къса, ама сега по-добре малко. И сега другата събота ще ходим на кръщене, на Росен на детето, дето се роди в Тутракан. Секцио и дето аз го взимах от залата там, направо мъничкото. Кажете, сега с кака ще отидем и ще видим. Абе, викам, Добре са. Ваню, добре, всички. Нека да са добре. Един първи върточет по майчина линия почина в Бургас, Антон. Се казва на Вуйчо ми. Вуйчо Стоян. На майка ти брата. Да, брата. Де ти идеш и се веселеш тук. с бяла коса. С бяла коса, да. Помням си. Така, ти го помниш, Надя, защото той много весел човек беше. Да, много весел човек. Той ли е почал? Не, сина му. Сина му. Най-големия син умрял. Значи, преди 12 години му правили операция на аортата. С нощи по скайпа говорих с другия му брат и брат му не може да го преживее. Не може да го преживее, защото ще го кремирали. Че по-хубаво да така кремира. Че даде, защото в Бургас няма много места и ще го турят в стена. И да не е в стена и вкъщи може да се остави. Не знам дали е разрешено.
Маша чупим пейка. Пръщи. И каза, че не може Христо и се подплашал. Христо от диабета. Стресирал се, той от майка си. Маринчо, що вземеш един 100 лева отвътре? Тъй. Ами, хубаво, искахме се да те видим. Ти какво правиш? Кокошки, мокошки, гледаш ли? Куч само. Да. Куч. Жарлата. И аз, защото питах за такози да нямаш тукачки. Тукачки нямаш вече. Тя едната Какво стана? фръкна От татък и ни се върна. от чуята и не се върна повече бялата. А пък другата, едната черната умря. Ма чуват са покачки. Нищо не ме трябва. Не. Аз на Тя мен Диана ще донесе и. Иди ли, Марианка, носи ли ти кот трябва, Марианчето? аз за това си плащам, бе. Да, бе, да, бе. То не е бъде, бе. Знам, че плащаш, знам, че иден. Никой не прави работа бедава вече. Никой. Всеки дара. Тъй е как. Добре. Какво, мамо? Ти имаш ли бебета? Няма. Не. Нали как се пилят, нали? Добре, носят. Носят и такива яйчица. Днеска викам на Иван, донес ми по-голямо яйце, ама имам и на кокошка болна, силно ще умре. Ще заколим. Като я заколиш, какво ще правиш? Какво ще правиш? Дърта? Не, знам. Ще заколим те вече. Като ли я прави, какво искаш? Какво ще правиш? И на кокошка имало се разголяла, ще я заколим. Тя, ако черният дроб е болен, другото не е болно. Какво ти искаш, каза Хулия? Тя от младите. Може от Аз младите. болно. Како Пенке, помниш ли като гледахме пилята и татко като накараше да правим арма? И ги раняме и на 20 август пронесаха какта. Ма те и моите пронесаха тая рана. Те твоите рано са пронесли. Ама голяма рана. Сутрин и вечер се бъркаме. Масата и тук беше. Да, тя тук, аз у дома. Давай, бъркаме, даваме начин и пронесаха съвсем малки. Както моите сега. Да, ма. Те рано никога не са ми пронасяли. Ама ти не колиш ли нека от тях? Пит ли Коля? Кака Иринка одих да я видя един път. Мале, како Пенки е много слабичка. Тя напълнява сега с 5 кг, защото точно булката бе отплевана от тях. Не знам, много слабо. Ама не ще и при... Отиди в Силистра, виж, има самостоятелен апартамент. Не. Има ли? Да. Те имат 2 апартамента там. Мимито. Те са... Какво беше? Марчето. Да, имат 2 апартамента. В един апартамент живееше свекърва и тя почина. И що ли отиди как е? Не ще. Както и ти не щеш. И аз не ще. Защото те, не знам, ремонт направиха ли на Бога апартаменти? Кой долу? Никито. Никито. Никито той няма да влезе тази зима. Не ще ли? Няма да влезе, защото не е готово. Тази зима ще изкара банята и това. И кухната. Те бавничко правят. Той е много хубав апартамент, голям. Много голям. Абе ще стане той, ама той няма... Аз няма да седя ако отида в гарсониера. Аз ще седя в голямата къща, в детската стая. Да. Тази зима трябва да отидиш там. Поне зима така. Аз къде беше Не е мама... останала, не беше тъй, както да кажеш. Че той от диабет не се напълнява, то се слабее. Добре ли е Пенка? Той те ядета. Иначе взимам една шипа капчета. И Маринчо да има как да се обадя на тези от телевизията. Стига да приказват глупости, че диабета не се лекува. Ние разбрахме, ама не разстройват така. Те като са доктори да намерят цял. За рака намериха, за диабета не могат. 600 хиляди човека и 300 неоткрити, той са 1 милион народ болен от диабет. И всеки ден разкриват деца, всеки ден разкриват. Ако Диана има превоз, може и с Диана да си отидеш. Не,
Той превоз тук остава. Той я докарва и отиват на работа. Те женат сега. Да, и вечер Може, се прибира. може вечерта да си отида с тях, ще види. Вечерта, да. Даде, аз нямам време. Кадърът за Диана. Да, ще видим, ще се разберем с Диана. Какво ще правите? Ще мажете, тя оправи, смаза. Ще може. Нищо, ще почуваме малко. А да ти занесе стола, че да не паднеш. Аз няма да го занца. Аз ще ти го занеса. Чакай да се. Не държат краката. Ама и подути краката, нали? А, Трябва да пие много споран Ама, Нади, много се надуват, ле. Трифакс ни пиш, нима краката. Море, Много се надуват краката. ама от сърцето я. Едно време свекървата те се надуваха. И се аз пукаха питах чак. доктор Вълчев, викам, доктор Вълчев, защо и се надуват краката? Има две причини. Или бъбреците каза, или сърцето. Че пък аз съм с увредено сърце. Ти имаше голям късмет, тия пироги. Чао. Моне, чао. Ай. Нямам такъв голям. Де гледа, в стая на болен човек много не са. Не, аз гледам, се тече ли тук, мале Пенке? Кой? Тече ли? Сега не тече, ама сега като се вършат жътвата на царевицата и на Слънчогледа, говорил с Москов да дойдат да препокрият и ще махнат те склони по керамидите, ще ги изискат. Да ги изсикат. Няма нито един орех. Как ще има орехи, то нищо няма. Попа оня ден дошъл, като чукна, аз реках, Боже, кой е? Ама се канех далеч. Той е дошъл да ми носи ябълки. Ти таман ще идеш ябълки сега. Каза, ще ги настържиш. Ама те нищо не струват, те едно... Суки. Ето та трева. Какви Не, големи ябълки там става, като не Ще е е гръм. Пенка, няма да вече какво правя. Дали ги е какво? Моля? Какво? Добре, добре. Просто остана. Няма причина остана. Отслабнах, разбира се. Ама аз не съм я видяла скоро. Отслабнах, защото диабета слабеш, не пълнеш. Може да... Ако Пенке няма да ти висят краката, трябва да ги дигаш. Ама аз повече съм опъната на това на леглото. Трябва да ги дигаш. Ай. Иванке, то, слушай. Друга работа. Бат Стевко, кой викаш? Диана. Дали тази година ще умра или до година все. Какът горе, дигат. Стига тупа, чисти, префилва, отрава тя. Тя като изчисти, тупа, Ама много знаят, няма да стериало. не знам, сигурно те е по-добре, не знам. Колко пъти я припокрива Московта с къща. Москов колко пъти я припокрива и се ти тече къщата. Ама я виж какви планове вдиги орех размъртал. Како Пенке, ти нищо ли нямаш и сега тук? Той ще го купай. Айде, да варим. Ще дойдеш ли да го купаш? То няма и вода си го. Има бе. Не, тя спряна. Жадна ли си? Не съм, не се въцеки, ама аз ще си видя. Айде, Лени Пенке, чао. Айде, чао, айде, аз ще видим, аз ще се видя с Диана и ще се разбера.